Хайде, хайде. И по-бързо да се връща Стоенчо от тая Виена. Чули? Лични му и треба. Така му речи. Да се връща на мама момчето. Добре, да. И пари на вятъра не кричете. По-малко манджа, повече хляб. Манджата ортака кизията. Ей, да слушате майка си, защото вълка внимавай, скъсам ти главата. Какво са, бе? Аз май няма вас в реда, бе. Ей! Слушай, бе, и вие за Европата ли, бе? Че за къде друга, бе? А сега подигни мене, бе. Аз посветя. Дай! Бързо, че! Ти напада, бе! Къде? Той се отгава! Няма! Това ти казаш! Няма да бъде! Как се отвога, бе? Няма да мадам се! Давай другия, Пешо! Али, що народ се е юрнал за Европата. Айде, Кълъв, айде, отива се. Айде, деца, айде. Айде, дом, айде. Отвори, бе! Няма го места, бе! Какво ядете, бе? Круши ли? Браво. Я да видим тъй както са могли за един, а? Благодарям. Отде ги взимате тези неща? Купуваме ги. Тъй ли? Браво. Аз обичам круши. Наши. Български круши. Родни круши. Родни. А така, браво! Ех, майка му стара, кеф! Защо се затваряте, бе? От народа ли се затваряте? Карта за проверка. Не проверени. Аз си изляза. Че то тук не е лошо. Не е лошо, но това е първа класа. Първа, втора, сето и. Тая тапакера кавказско сребро ли е? Виенско. Ама тютюна е български. Аз имам книжки. Ако искаш на теб, ще дам една. Ще свим по една цигара. Молим вас, овде е първи клас. Добре, бе. Камарат, sprechen Sie Deutsch, bitte? Море, защо се правиш наебано главо? Губи се. Отмah. Добре. Той ще ми каже на мене, кое е първа, кое е втора. Не ли време да хапнем? Ниш наближава? Ниш не че да хапнем, що да не хапнем. Ей, да живей България! Ура! Спокойно, господа. Вече сме сръбско. Какво ще ми се перчат, бе? Няма да ме плашат. Ами сливница, бе, сливница. Натрак, брача. Ей, мамицата ми. Ай, сега да ми излязат на среща, да видите. Извините, господине. О, здраво, брачо, как Здраво. Хвала на питие добро. Как те зоват? Йован. Йован. Как да разбрае? Това вино трябва да е от Левенско. От Враца, господине. От избата на братя Краскиеви. Браво, аз обичам Враца. Пикая аз на първата класа. Екстра класа.
европейска класа. С награда от европейското изложение. Ни думе, бе. Златно вино. От 3 метра Талмаева. Пардон. Чудна работа. Как това вино не се съставило реноме в София? Как да се съставира, господин Балкански. Балкански? Господин Балкански, когато няма пример и насърчение, стотици бутилки шампанско, Да им пикая аз на шампанското. Ей, това вино да им го поднесеш, ама с европейски етикет. Любопитно. Молим непроверени возни карти. Молим вашу карту. Добро видео съм. Ви, господине, добро видео съм. Све уреду као вечно сречен Той ще ми каже на мене кое е първа, кое е втора класа. Защо представилица, бе? Защо представилица не ма пита кое е първа, кое е втора класа? Господин Балкански, Викай ми, Байгани. Байганьо, ти би ли се в Присливец? Айде сега. С кръстени ръце сме стояли, нали? Се туйцък, онуйцък, сме допринесли. Ама дипче не ми е в нрава да се тупам гърдите като някой. Прощавай, мила родино, аз отивам в страна далечна, сърце ми плаче, мъка вечна, по-татко майка ройна вино. Прощавай, слава, била родино, или родно, тежке време. Като нашата ли? Не, много е студен. Parancsol valamit az úr? Ha? Szolgátok sörrel, borzal. Leszte работа! Leszte работа! Figyelem, figyelem! Gyors vonat indulj vidékre a harmadik vágáról. Тук първа, втора класа няма, нали? Момент. Какво? Да не опустим трена. Ще се бавим цял час. Защото килимчето ми е там. Няма страшно, на мен всичко ми е там. Абе, това ми прилича на нашенска наденица. Ама съм чувал, че унгарците я правили от тия големите коне. Я дай кусен, бе. Не лошо. Колкото обереха тук. Накрая се плаща. Тъй. Да. Гарсон! Юмбир! Моментално. Parancsol még valamit az udavédre. Аз ще взема един вестник. Добре. Figyelem, figyelem! Gyors vonat indul Újvidékre, 10 perc múlva a harmadik vágáról.
Давай там, бе! Как это ти, бе? Чакай, бе! Чакай, бе! Бре! Ей! Ей! Спри за малко, бе, момче! Спри за малко! Бивам те, момче! Бивам те! Trenok, Semešet, manevra, Peron, Eveš, Mentedek. Аз тебе ще прицакам. Тихо загубена маскара. Trenok, Sekšedem, manevra, Peron, Egeš. Стига си, ломотил, бе! Не си знаете разписанието! Няма да ме оплашиш! Стати! Стати! А! Жив съм! Стой там! Къде си изгубил, Байганьо? Усили се, брате. Изпотрепах се от бяг. Какъв бяг, бе? Какъв бяг, бе? Ти да не беше се позазяпал там по стълницата. Е? Това време, онзи на вратата тръгна. Пък чух, че свирна машината. Излизам, не можах да се обада. Гледам, нашия тръгна. Бре, рекох си, отиде ми килимчето. Пък като хупнах, па бяг, пътичане, щех да се изпотрепа. Хеле, по едно време гледам, поспря, и аз, хоп, отгоре му. Един ми извика нещо, хеке-меке. Хеке-меке, ама аз нали знаеш? И си поплювам. Поизблещах му за малко. Ней се. Разбран човек излезе. Кой да знае, че пак се връщаме тук. Унгурска му работа. А? Ама ти от бързане забравял си да заплатиш бирата си, Байганьо. Голяма работа. Аз се платих. Имал си Бог пари, платил си. Айде, качвай се да ни припкаме под машината. Сега да има някой да почерпи едно винце. Ти май не спиш, бе? Аз пък помислих, че втори спанак караш. Твоя милост, ходил ли си? Обикаля ли си тъй повече свят? А? Ходил съм, Байганьо, доста. Аз да знаеш, що свят съм извръщал, ще се смаеш. Усти това е трене, Цариград. Ами Павлашко, той Гюргю, Браила, Турново горени, Плойш, Питец, Калац. Чай да не те излъжа. Калац ти помня. Бил и съм ли бил. Всичко съм го изръшкал. Навсякъде съм бил.
Си багажа, бе! Няма нужда, бе! Няма нужда! Хотел Лондон. Bitte, guten Tag. Guten Tag. Ja. Danke, danke. Стати! Стати! Къде е потъна, бе, човек? Вена и техните чешми не работят. Байгарио, защо не даде дисагите на слугите от хотела да ги носят? Така е прието в Европа. А? Как ще им ги дадеш, бе, братко? Гюл е това, бе. Не е шега работа. Миризма силна. Ще вземе да те отмъкне някой шише, после иди го гони. Ти не ги гледай, че са такива мазни, че се увиват около тебе. Защо се увиват? Мигър добро те мислят. Няма такова нещо. Айн, цвайн, гутен морген и гледат да докопат нещо. Ако ли не бъкшиш. А защо пазя, като излизам от хотела да се изнижи мълчишката? Просят си. На того скрайчер, но на го скрайчер няма отървани от тях. Розовото масло е ценен предмет, Байганю, прав си. Затова го предай на съхранение в касата. На касата ли? Абе, вие учените понякога сте големи диванета, бе. А тия от касата, знаеш ли ги какви са? Отмъкнете гюла, драсте на някъде, после иди го гони. Ето е пояс. Видиш ли го? Всичките ще ги набутам вътре. Примерно казвам. Стати! Мога и другаде да ги набутам. Някъде да... Сигур! А сега ще обядваме ли, Байганю? Не думай, къде ще ядем? Ами в ресторанта? Благодаря. Не ми се еде. Твоя милост, иди. Иди. Как не си? Аз ще почакам тук. Пък и не съм и гладен. Хайде. Байганю, ще ти стане лошо от глад. Ресторанти. Не сме вчерашни. Люти! Ой!
учени. Диванят. Медвяда. Slapen bitte. So bitte. Es geht alles in Ordnung. Sven, das ist sehr schön. Ja. Das ist Silber. Ja, sehr schön. Echt Orientaler. Yes. Ja, aber wir wollen etwas für die Dame. Guten Tag. Guten Tag. Ганя ме викат. Ганя Балкански. Търговец. Добър ден, господине. Какво мога да вас направи? Еми, казаха ми, че си българин. Викам си, ще помогне човекът. Българин си ме, майка му здара. Разбира се, господине, разбира се. Барон Папазян, корза чертаргор, егек. Гарч габе, корза чертаргор. Момент, господине. Какво мога услужа вас, господин? И ти ли си такво с арменец? Арменц, харамт. Аз много обичам арменците. Bitte, kommen Sie ans Licht. Das ist sehr schöne Juweliermeisterarbeit. Ja, das ist sehr schön. Das ist Kunstarbeit. Das auch. Echt gut. Кажи му, че такова нещо е носила булката на нас. Не така, господине, не така. Що не е така, бе? Разбира ли ти свиня от кладенчова вода, бе? Бите, моля, Булгар, Гюл, Булгар. Побережи тук сега да виж какво значи Гюл, миризма. Как, Бите, Абе се разберем, бе. На едро, на древно би бил костен. Се разберем? Ето сега. Колко парчета? Ein, zwei, drei, vier, sechs, sieben. Колко? Абе, всти тези работи, бе. Дай ги на това, бе. Дай ги тези работи. Какво? Какво каза? Госпожа да какво каза? Аз си чмарте, бе. Вечер. Как сте, Багали? Жив ли си? Седнах да се позакърпя малко. Ти как си? Ти май джоб си пришиваш. Трябва да се ударил нещо от розовото масло. Кой? Аз? Ян Лъч си. Защо ме е тук джеб? Джебови много, само пари да има. Няма джеб, няма нищо.
Ами, беше се пораздрала малко дрежката, турих едно парцалче. Ти, де беше? На разходка ли? Добре си направил. Ами ти не излезе ли, Вайганов, да се разходиш, да видиш Вена? Кой да гледам на Вената, бе? Град като град. Хора, къщи, салтанати. И дето отиде все Коти Морген, все пари искат. Защо ще даваме парите на немците? И у нас има кой да ги иде. Ама и вие, учените, сте големите валета. Не те кажа. Дяди, сърце ми. Така е. Все другите много знаят. Какво знаят? Айн, цвай! Гутин Морген! Например, хоро знаят ли? Не знаят. А ние знаем. Хоро. От деца го знаем. Хорото. Иху! Стати! Стани! Стани да те науча! Стани! Дикова майка ходеше Марини с горна долна махала. Дива лобуда да тири Марина дика зелник да стори. Йо! Адига! Абе! Тук е, уча. Просим вас, пане. Пускайте. Чакай, братко, бе! Изненадан фересензи. Сюрприз. Просим вас, пане. Просим вас. Добър ден, Майричек! Как си? Добре ли си? Извинете, не знам. Доживяхме да се видим. Ти мене май не ме помниш, бе? Не. Как не? Ти нали беше министър в София? София? София! Оттам се познаваме. Нашинци. Ширини, дет се казва. Същия си, бе! Не си вратъл, бе! Пударите уроки, бе! Майричек, що те, бе? Нашите хора много не те обичаха, бе. Помниш ли статията в вестник Славяни? Как те бяха наклепали? Да. Спомням си нещо. Ама ти си гледай кефа. Хич да не ти е еня. Убра! Аз колко съм ви фалил, колко съм ви защищавал, те ми викат Иричек такъв, Иричек такъв. Няма такова не да викам. Те ми викат, моля се вика, ако си балкански. Ами викам, няма кого да ми се молите, бе, джанам. Много благодаря. Няма кого да ми благодариш, бе. Нали за това сме хора, бе? Да си помагаме, бе. Хубава къща си направил, бе, Иричек. Голяма къща. И животинка си взел. На топличко. Приютил си го. У нас казват, в една къща винаги трябва да има още едно място. За странен човек да приюти. Извинете, но моята квартира е малка. Аз имам голямо семейство, много хора. Байричек, ние българите, значи, не да те се хвалят, ти си вече наш човек, сме прочути в тая работа. Значи аз мога да спя на улицата, мога да спя на двора, ама за гостини на всичко. Това чужденец да влезе в българска къща, излазени няма, бе. Ще го нахранят, ще го напоят. Той какво е, бе? Чай. Чай. Ще му постелят, но така. Стига да има възможност. И да няма, бе, и да няма, бе. Байричек, и сега какво съм ти донесъл. Помириш сега. Утреш, ако щеш, водима по всички фабриканти, нали, да ми превежда, че не им знам езика, бе.
На драго сърце, но аз никак не познавам тази работа, фабриканти. Аз се занимавам с наука. Има много работа. Ако ще саким, бе, няма да те присилвам, бе. Аз ще дам едно и на жена ти. Аз и не я познавам, милата гълъбица. Какво прави тя, бе? Извинете, аз нямам жена. Тогава ще го дам на майка ти. Пък ако имаш приятели и родини, кажи им, че съм донесъл малко розово масло. То не е срамота. Кажи им, че често се навъртам, аз надява. Си говори за България. Тъй се люшкам. Пък щом толкова настояваш, мога да остана тук да спа. Но извинете... Какво, бе? Аз казвам Санкин, бе. За мен е по-добре да отида на хотела. Ма викам сега Иричек с мой човек. Абе, що да те обиждам да ходя на хотел? Аз на драго сърце бих задържал вас. Но не разполагам с лични помещения. Йосифе, просим вас, мам една щиво с булгарска. Остане на обед. Узнайте ето маминци. Ано, пани. Просим. Днеска сте наш гост и ще обядвате у нас. Ще обядам, що да не обядам? Твой милост, ако не си ял от моята софра, от българската софра си ял, нали? И аз като имам работа съм като чалмът. Чото? Какво? Тако, като шанта, бе, ненормален. Пишеш ли, пишеш? Пиши, пиши. Аз съм тук ще седна. Няма да ти преча. Байричък. Аз чакам. Добри дан. О, госпожа, живо здраво, как си? Добре ли си? Дай да се побаним по български, бе. Син не учи малко по български. Браво, много, браво. Знаеш български, дали? О, не. Слушай сега, госпожа, кажи, къде е по-добре? У София или от Прага? София. София. Извинете, мама не е била в София. Ако не е била, ще бъди. При мен ще бъде, на мен ще ми гостува. Маменко, повтаряйте се, просимо пана. Какво каза? Постарайте се, каза, постарайте се. Wollen Sie mit mir im Salon kommen? Салон, да. Ein Moment, bitte. Да. Чакай. Тия работи тук. Байричек да ни пречат тия работи. Не, че ме страх, ама викам да ни пречат. Али не? Добро. Сега ще да забавяйте. Бите. Байричек, да ги взема се като жива. Не. Велики талант, много обичам мъжка фигура, хармония, красиво. Понякога, як се, по-български... Понякога. Човек не може... Шедевр. Зведе? Шедевр. Момент. Пардон. Моля, госпожа. Зведе. О,
е пропана. Иска ли пан да види живопис? Живопис. Неща, благодарим. Гледайте ги вие. Але велики майстор. Бе, майстор, бе, госпожа. Колко съм ги гледал, значи, такива картини и такива фотографии. Ти не ме гледай, че съм... Сега, много съм любопитен да я изуча Европата. Ето, да примерно нас, доде пладне, сядаме да обядваме. У вас май инак е наредено. Вие, например, кога обядвате? Ми, 5 години. 5 години? Не, 5 nachmittag. 5? Ja. 5? Това време за вечеря, бе. Але, днес, може сега. Айде, тая дума, чакам да я чуя, Айде, защото, знаеш, българина, значи, като е гладен, е много зъл. Много зъл. Пардон, момент. Мадам. Мадам, ама... Те и министрите не са стока. Ама той не вярвам да пипа. Маричек, работиш ли, а? Аз рекох да надикна малко. Работи. Аз ще затворя. Айде. Маменко, не, то не... То ли е? Винко. Маме хоста. Шуминте. Господин Балкански, моята сестра. Браус! Моите почитания, господице. Папинко, просим те. Маме хоста. Проси ви. Маме хоста. Маме хоста. Моля. Къде е моето място? Моля. Тук по център. Хоста. Татко не чува. Да. Той и моя беше глухар. Бог да го прости. Той взел дал, бе. Моля? Държи се, бе. Ей, юнак! Не чува. Вижте, така. Проси. București, București. Папинко, пан е булгар. Булгарско. Дякую. И либерал. От либералната партия, ама сигис мудре по едно кръстене. Това не е грехота. Хора сме. Това супа ли е? Да, супа. Марженка прави много хубави супи. Ние сега повече супа едем. Чорбата е турско ядене. Сипи.
Аз обичам да ям супа. Сипи. Матай. Пардон. Извинете. И сапах ти бухчата. Просим, Не, пари се е дало. Не. Ако съм... Има излагате захар. Аз имам чушки в десагите. Да, имате чушки. Как иначе, бе? Ти чушка може ли, бе? България е била майка, без плитичко не може. Co to mówi pan? Паприка. Паприка, маменко. 2 стигат за питима. Страшно са лютиви. Запойте. Булгарише бомбони. Запойте. Запойте. Дай, госпожата. Дайте на папинко. Запойте. Разтрийте го. Не, разтрий. Семето да падне вътре. Опля! Папико, ти не! Браво! Ето младеща е по-куражлия. Сърбай! Чакайте сега аз да се разтрия, че да ви покажа какво се вика супа. Огън! Сладко люти. То пали! Палия? Да копане. Добре ли е сега? Но Jesús Мария. Така, господичке, да усетиш нашенска, българска кухня. Абе, вие ляп не едете ли, бе? Баричек, дай малко ляп, бе. Ние българите много дем ляп. Аз обичам да ям ляп. Значи, дали се фалява, с тая супа изядам цял самун ляп. Сега да кабардя се вътре, да попи. Сега ги поставя. Това се казва папара. Jesús Мария. Това вино где го имате? Купуваме го. Чиста работа, купувате го. Значи, сега от чушката, както ми се запали от стомаха, ако обърна до това, ще затвърчи отвътре. Я да ли поичка? Да го опитам аз. Вашето вино. У нас в България за половин лев дава цяла ока вино. И като го надигна, тук ли си пенке, там стои. Уригнах. Той малко просташки падал. Човещина, не мога го спра. Той отвътре един. Вътре. Хареса ми, нали още малко?
Папинко. Байричек, тъй ко ти хептен взел дал. Той мой не е стока, но той е... Ей, завалията. Папинко. Como стана? Седе. Байричек, все се канех да те питам. Ти либерал ли си или си консерватор? А? Май си консерва. Нищо, бе, аз не мога да ги разбера, бе. Ни другите. Пък да ти кажа правичката, тук, нали, спокойно може да се говори. Да. Те не чуват, не разбират. Па да ти кажа правичката, и едните, и другите са маскари. Къде това? У вас или у нас? У вас и у нас маскари са. И ако имам някой гайле с тая работа, той е да разбира кой колко ще се задържи на власт. Срещу ражен не са Рита Байриче, търговика, предприятие, прошено писе съда. Хубаво, ама не си ли с тях спукана тя работата? А? И мене много ми се иска да ме изберат. Я депутатин, я кмет. Килипири има в тая работа, Байричек. Хората пари натрупаха. Пари. Ей! Добър ден, бе! Тук ли сте били? Благодаря, бе. Не бойте се. Българин съм. Ето я го познавам. Ей! Не помниш ли, бе? Във влака. А, здрасти. Във влака. Във влака. И той го знам. Във влака, бе. Кажи ми България? Ама е паница. Как ви викат, господин? Мене ли? Таню Балкански! Тук момче, овце повече няма. Пан Мартинек направо ще ме изгони. Дръж малко. България. България си е България. Но нищо ново няма. Това са нищо няма. Абе, това пиле път пътък ли? Пиле? Ето да го видя. Пиле. Момчета, предишните наши управници, помните ли, бе? Вие ще ги помните. Те беха хептен дива работа, бе. Крадяха, бе. Гьоз гьоре, бе. Слушайте, и да се краде, пак наука се иска. Зато и са всички тия университети и не знам какво си. Зато и учете, момчета. Учете. Бях у Иричек. Министър Иричек? Какво като е министър, бе? Бяхме на гости. Тя ми кай квартирата. Обичал българите. Той ли, бе? Като има килипири, май ти гари знаете да обича българите. Тия тук на улицата да умираш, пак няма да те приберат вкъщи. Славяне. Бошлав, ще опитате ли го? Чи? Как те викаха тебе? Ботков. Слушай, Ботка, аз тебе като видях в трена, още тогава си казах, значи патриот момче. Да е жив на баща си. Аз нямам баща, господин Балкански. Аз вече нищо нямам. Ей, завалията. О, земляк! Къде ходиш, бе? Затъжих се за тебе. Айде ме водиш да спа пред тебе. Те други ма карат, ма ние с тебе сме си дружка.
Тръгвам си Байганов за България. Търси тук един приятел. Работа ме чака в София. Бас сега ли? Ти пишеш ли? Пишеш ли? Пиши, бе. Като се върна, всичко ще чета. Тръгвате ли? Момчета, знаете ли какво, бе? Реших. Ще спа при вас. При мен няма къде, господин Балкански. Ти, Аз спа на малката кушетка, като е на голямата. Ще се сгъстим, бе. Аз мога да замета килимчи имам. Нищо не мога да направя. Що, бе? Що те, бе, момчета? Ей, българи! И той има било българи! За 5 пари патриотизъм нямате! Земляк, ей, тие ги опиши! Айде, със здраве! Със здраве! Патриоти! Пани Менцел. Budeme hrát. Pane Vod. Prosím vás, jak chcete. Prosím vás. Ти съвсем малък, съвсем краткосрочен заем. Като върнеш предишния, моля. Венецианска изработка. Дякуем, пекне, пане Вондрачи. Петре, един ден, ако се върнеш в България, право на мен се обадиш. Тогава ще разбереш кой е господин Ганьо Балкански. Истинският патриот и в гората да срещи, пак послух ще намери. Май, ти се доспа. Айде да те водиш, защото и да ме се доспа. Айде, Петре, пусти. Да кръв да ти стане. Айде. Заповядайте, господин Балкански. Ей, голяма къща, бе. Ами има традиции хората. Тук са. Да. Трябва да ви представя. Трябва ли? Заповядайте. Добри вечер. Добър вечер. Dobry wieczór. Zdeno, pracujesz? Vážená, dovolte, abych vám představil můj ujo. Vujčo. Obchodník, milionér. Pan Ганьо Балкански. Pani Botkov, gdje zaplatite? Ale maminko, prosim te, vam zaplati. Какво искат? Те излишно се безпокоят за найма, господин Балкански. Искат да отидете от среща в моята стая и да си починете. Добре. А лека нощ. Утре ще се видим. Проше, пани. Пани Милерова. Kdo zaplatí? Můj ujo zaplatit. Milionér. On milionér. Prosím vás, na poslední. Už nebudu brát. Miláčko. Ježišmária. Vy jste ángel. Maminko. Ти що каза, че съм милионер? Няма почуши малко, че тук не мога да стигна. Милионер. Айде сега, почуши сега. Къде тук? Сега приказва, да, там. По-долу. Там. Господин Балкански, да не би да имате... Какво, животинки ли? Няма вече, няма. Едно време като малък. Много обичах баба да ме пощи. Баба, моята баба, баба Санда. Значи като завре главата ми в краката си и като почне с ногти. Цъко тук, цъко там, чъко там. Господин Балкански,
Що не вземете една вана? Че да я взема, бе, що да не я взема? Да, къде? Там. И без любов на този свят пак не е Нищо, бе, госпожа, какво страшно има, бе? Аз съм. Пардон. Još, Софи. Ježiš, Mario. Котичко, мащо. Ďakujte, miláčko. Котичко. Promiňte. Pardon. Nasledanou. Господи. Ďakujem pekne, dobrú noc. Добро. Ударил се килипира, бе, лъска. Защо влизате така, господин Балкански? Засрамихме момичето. Слугинче, бе. Какво слугинче? Това е дъщерята на хазайка. Не думай, бе. Това тук не можеш да разбереш коя каква е, бе. Примерно, говориш за политика и изведнъж после гледаш, ти лъска по тушите. Да. На улицата се роди тази дружба, господин Балкански. Нямах квартира тогава, бяха ме изгонили за наема. И тя ми се усмихна и аз попитах я за някакъв адрес. Нали знаете? Чужденец. Ох. Ботка. Да. Да си сменим местата, защото така ми е търсене. Търсене, ама... Аз много ви уважавам, господин Балкански. Добре. Аз понеже нямам баща. Ой, завалят. Абе ти, вана зеле, бе. Утре ще взема. Утре, ма... И да ги заявим, защото... Много удрят в носа, бе. Да ги загърбя аз. А тя горката се надява да я взема за жена. И как да я взема, като нямат нищо? Аз проверих. Фукари са. Страшни спекуланти са тукащите, господин Балкански. Ей, завалият. Спокойно, господин Балкански. Ние вече имаме тефтерче с всички адреси на по-заможни госпожици. Pane Popkov, baty. Ticho, panenko. Ти къде, бе? Канен съм в едно семейство на гости, господин Балкански. Извън Прага. А при фабрикантите кога ще ме водиш? Утре, господин Балкански. Как утре, бе? Ти знаеш ли, що гюл съм донесъл? Харесваме, богат е, но не е хубаво. Де е гюла, бе?
Къде е Гило? Я ми кажи ти, какво си учил, че си толкова много изпекан, бе? Философия. Философия? Тъй как те гледам, май много години си е учил. Много, господин Балкански, не ви препоръчвам. Виж ко, философията не е докато и само ахмаци хора да изкарва, нали? Не. Нищо не зависи от философията. Всичко зависи от човек. Петко, мене на кого му ставаш, бе? Господин Балкански, правете се, че не знаете език. Ще ви поканят и ще се наядете бъдева. Нас гледано. Къде бе такво зинката, бе? Бежиш. Просим! Пардон, госпожа, къде е това за голямата работа? Неразумно. Wo ist diese für große Arbeit? Нея ке велике дило. Само време, маминко, я съм ти ушторжикала. Това не е милионер, то са велике дила. Можах да питам на Иване как е на чешки нужник. Госпожа, бе. Groß Arbeit, йо! Неудобно се получи, ама човещенка сега, бе. Оле! Сюргюн, ядох круши и пих вода. Просим, пане! Ježiš Mario, pán milionér se posral. Аз съм Ую. Чакай да ти помогна. Добри ден, пан Стриц. Пан Ботков на село. Ано. Остави го, но той не е човек за тебе. Так ви не разуме. Той да лъжи, ма. Той да лъжи, той няма да те разуме. Пан милионер! Разбрах! На, подарявам ти го. Дякую. Вони. Няма. Нас питаш ли ми какво не е било? 500 години по турско робство. Добре, аз. Я, пана милионер! Милионер съм. Добро утро! Добре рано, пане. Як сте спали? Яко спах. Какво е това, бе, госпожа? Супа, а? Поливка. Ние много обичаме супата. Их верстен супа. Просим, коведу. Какво? Супа. Ясно ли? Папка. Ясно. Колко часа ще едем, защото аз... Не разуми. 12. Ано. Сейчас кой ще правят от 12 часа? Нищо не, аз може и по-рано да дай. Айде. Насгледано. Насгледано.
Господине, къде е тази улица, да ми кажеш, а? Не вем, пане. Какво? Къде е? Госпожата. Госпожа. Къде е тази улица, а? Ježeš, Какво ежеш, ма? Ей! Разгъли, тук ли са още? Никак не ми се тръгва, но няма как. Ей, дявола, или аз съм се побъркал, или цяла Прага е поудяла. Изгубих се, бе. И обяда изтървах. И адреса никой не знае. Я кажи твоя милост, кой го две? Какво е това? Адреса? Ти показа ли го на някого? И показах го, като го прочитат и ми се смеят. Защото пише, че в двора кучето хапе. Вах, море, мале. Абе, те и нашите хапят, ма никой не пише табели, бе. Да. Слушай, Землю, ела да ми покажеш пътя. Защото тук ви съм изтървал и вечерята. А? Като не върви тук търговиката, ще се вдигна чоколата и айде. Ще за един файтон имам, така че... И какво ще правиш в България? Ех, да има някой да освободи Македония. Че да пипна Соловската митница не ми трябва много. Само 2 години. 2 години да му остават управител, па после да хортува и с мене. Когато минат тези 2 години? Ще се отегля на Охридското езеро. Ще си построя една голяма къща, ще да крава капата. Ето това се казва патриотизъм. Нали всичко друго е вятър? Добре. Гледай как строят хората, какви чудеса са направили. Гледай ти, бе, колко съм ги гледал аз, бе. Какво ще ги гледа, бе? Ей, тук е. Йо! Ела горе, качи се. Благодаря ти, Байгайно. Ще почита вестници на гарата. Ела, бе, няма какво да се церемониш. Майката вдовица. Так му ще се отблагодари за файтона. Благодаря ти за гостоприемството, Байгайно. Землю, ще ми липсваш. И ти на мен. Добре съм дошъл. Добри вечер. Добри вечер. Здено! Аз какво с хато и да погледна. Ало и да погледна. Обърках пътя. Прас! Сакън! Решавай! Гледайте сега как се готви риба. Сол! Машенко, сол! Сол, просим, пане. Ние много обичаме сол. Дай сол. Ježiš, Majo, to narobi. Черен пипер дайте. Пепш. Ще видите как се прави риба. После ще ме търсите ви мене. Ага, така. Дай сега червен пипер. Червен пипер, бе. Нямате, просто ви работа. Той ни нямаме, не? Не то. Не то. Хайде го то. Нищо може и без червен пипер. Така. Сега. Дай тук да му везем едно лимонче за вкус, така. Да си пусти мъзгата. Така. Малко чушка ще му сложа. Така за... Чушка. Така малко. Така малко за рис. Чушка. Българише бомбоне. Българско! Ей сега. Айде във фурната. Това е риба плакия, се казва. Аз мога да направя и на скара. Не разуми. Скара, знаете ли кой е скара? Скара. Не разумете, бе. Абе, жар, разгорена жар и отгоре скара.
Кара. Цвърт, цвърт, цвърт. Цврт. Това е па. Розов. Това са муви. Ако аз не обичам музика, кой тук ще обича? Родена невеста. Госпожа, какво разбирате вие от свирня? Да ти докарам аз тук циганската музика, че като почне с каранфилчето и завърши с ще ми ни богатства, не ще ми ни пари, а искаме свобода, човешки правдини. Пардон. Разумим. Не разумиш, ще разумиш, защото сте жени. Не го разбирате. Пардон. Ей, ча да ви дава с рибата. Я чакай, аз да видя. Още малко и трябва. Слушай, Вълк, че по какво да познаем, че си слугиня? Че дали ти цепех хибана? Ваш дарек. Точно той ви трябва. Сега ще видите. Кой сметена, кой байтигани. Пане! А сега кажи, вашия сметана ли чини или дойдете го побери са? Така и пак не. Може после да ти го подаря. Вам буде грати? Абе, не ги проумявам тия ваджи, бе. Аз едно време съм свирил на хармоничка. Хармоника! Това е красно. Аз ще ви спея сега една нашенска. Откраннали са и бабината сланинка. Откраннали са и май. Така. Яй, маминко! Пан спива сланинку. Ано. Сланинка, ти отде знаеш, ба? Той е наша сланинка. Как ще е ваша, бе? Наша е сланината. А сега ще ви изпея нещо по-така. Внимание! Нощ е ужасна, светът угасна и рана бясна, сърце дълбай. Нощ е ужасна, на смърт подва. О, Леоноро! Господи, да ви предам едно москалче, а? Розово масло. И булгар. Булгар. Danke. Стой! Ей, тъй както ва гледам, старачите да купите по едно москалче розово масло. Москал, розово масло. Помиричи. Не върви, мамо, стара. Ох, Попе, купи да попадете на москалче, бе. Аз не сте, ма. Не сте, стинца. Господи, на москалче да... Изгорях, мамо, стара. Байганю, може ли такова нещо? Спокойно, бе, какво се тревожиш толкова? Гледай колко много рибки. И никой не ги хваща. Многотия. Какво е той в ръката ти, а? Поперите дават отвличане от сарая. Да. А колко вземат? Сега,
Може ли в Виена да дойдеш и опера да не гледаш? Гачери баща ми едно време си опера е гледал. Добре. Взимай. Пари не ти искам. Добре, ще взема. Колко да ни ти скърча катера? Гюм, Мантел? Няма да стане. Обичаш ли голяе? Обичам го, Байганю. Особено, когато е на чист въздух. Обожавам планината. Тата е браво. И аз тъй. Ама трябва да има джедоря. Кой ще шета, а? Кърчон! Sie wünschen bitte? Аз дам едно пите. Какво е това? Муха. Oh, Entschuldigung, mein Herr. Ако искаш и да теб ще хвана една. Ага, благодаря ти. Айде на здраве. Кажи му сега да донесе пастърмайки са взели. Нямате такви слакомства, Байга. Просто е работа, ако нямат. Само знаят да лучат вира. Кърсон, служи още цвай. Zwei bitte. Čekaj, bre, ženo Božija. Slanci. Franci. Ma idi pogledaj. Slanci. Байганю. Ти да не мислиш, че е честна. Ваша милост, българин ли е? Сърбин съм. И ви сте сърби? Българи сме. Що какъв мислиш, бе? Ти не си ли българин? Право кажи. Вие всички сте българи, ама са сърбеите. Ей, мен, pa to je sve jedno. Šta su Bugari, šta su Srbi? Braća Sloveni. Не е баш тъй. Хич не е. Така е, Байганю. Защо са ти измислени граници? Каква разлика има между тия Божи лица? 14 godina nisam govorio srpski. Preselih se u Ameriku. Ali mi iznutra sve ovako. Naša planina me vuče. Бил съм в Америка. И kako je bilo? Хубаво е. И държавното им устройство ми се понрави. А общественото им самоуправление, от него съм във възторг. Tamo je tolika korupcija što je u vas nigde nema. Mislim u Evropi. Sve imperatori. U Americi je zlato imperator. Carica je parica. Sa zlatom možeš da kupiš i samog prezidenta. Най-обичам кръглите. Маси. Дето им викаме суфри. Става за моабет. Ей, зажедняла ми е душичката и тъй да се отпусна, баба. И аз май съм се вмирицала. Не съм те молил да ме заведеш на баня. На баня? Да. Забанен си, Байганю, аз така мисля. Що да труша пари, а? Ej, boj, Drajbir. Как Drajbir? Кой плаща, бе? Ja ću da platim. Друга работа. Хубав човек. Ей, земляк, гледай, бе. С една баня, що камък, що кирпичи от изтова. Nein, verstehe Sie nicht, mein Herr. Ясно е. Добре, добре. Richtig, treten Sie doch rein, mein Herr. Kleinen Moment. Ja, ein 50 Euro. Recht schön, Dank. Danke, danke, meine Herren. Guten Tag. Добре, добре. Guten Tag. Капе? Българ! Карте бите.
Ти ме чува, Булгарова! Сален. Андеркаса. Прощенци. Око да види после... Хубав човек си, бе. Хубав човек си. Царен. Гумаре! Андеркаса. Прощенци. Само пари знаете да искате. Друго не знаете. Царен. Grüß Gott, gnädiges Fräulein. Wie soll es denn heute sein? Ist denn das hier? Ja. Gibt es denn so eine Möglichkeit? Стига, Steckt sich immer davor. Stiro нещо? Was? Че Formosa echt verstehen? Nicht verstehen. Nicht. Байганю, какво става, а? Не отбира чужди езици. Ни влашки знае, ни румънски. Bitte. Zwei. Ja, 2 Karte, bitte. Dankeschön. Сума сега съм изръщал, ама пари за баня не давам. Zwei карте. Bitte? Голям джанаведен си. Пак удари килипира. Bitte 2 Kabinen? Bitte? Кажи. Те собите еднакви. Ай. А сега де? Землю! Вътре ли си, бе? Земляк, че то тук всеки може да прескочи, бе. Нали сме в Европа, Байганю? Да не вземе да изгорим, бе. Спокойно. Sind Sie zufrieden von Professor Hildebrand? Weiß ich noch nicht. Sie Werden wir sehen. Man sagte, ein guter Professor sein. Ja, so sagt man, aber wir wissen es noch nicht. Земляк! Mag die ruhig hier. Was hat er Ihnen vorgeschrieben? 10 Minuten baden und... Землю! Pardon. Какво си засмял тази дупка, бе? Аз съм те съм гюла, бе. По-тихо, Байганю. Бане, гънти като в църква. Мам, стара, какво да прави сега с гюла? Остави го вътре. Кой ще го вземе? Свят широк, хора разни. Кой знае, ти какви са тук? Остави го в стаичката. Вижда се. По-тихо, може някой да знае българска, бе. Стаичката. Кой знае какви им са стените? Някой ще откърите дъска, после иди за дъми. Ама просто им работа. Тези немци, един гвозди не им стига да ума да забият. А казват, че ние българите сме били прости. Kennen Sie den? Ох, на батя! Pardon, Грешка! Es ist verdammt hier, mein Herr. Schämen Sie sich nicht. Аз съм, бе. Geh weg, raus. Weg. Können Sie nicht lesen? Аз съм, бе. Ти кой мисли, че? Аз съм. Mein Gott. Ти хем се капи, хем наглеждай москалета. Байганю, мини най-напред през душовете. Тушовете, бе? Ага. Бе, какво се къпе за тушовете, бе? И ги поломявам аз тия мъджи.
Гледай сега мене. Виж ма какво ще изкалъпя. Хубаво ма гледай. Добре! Гледай! Яна, Боже, помози! Йонка! Пане майстор! Какво и колко ли я? Сега ще ви покажа гибетичката! А сега ще направя помут палата, какво се казва. Внимание! Сега нищо е какво се казва. Фалкон! Какво ще кажеш, а? Какво ще кажеш, Sind Sie Psychiater, mein Herr? Nein, warum? Ich kenne einen sehr guten für Ihren Freund. Той не е луд, господине. Er ist ganz normal. Mein Gott. Tag, mein Herr. Guten Tag. Was möchten Sie bitte? Абе, младо си, не можеш да разбира. Берберин на опера ще хода. Opa, aber hier ist doch kein Opa. Kann ich Ihnen helfen? Абе, хелфа, ама то не знае български, пък аз на опера ще хода. Просто, бе, малко, бе, мама му става. Ah, ja, ich habe verstanden. Nächster Stock. Kommen Sie, wir gehen zusammen. Bitte, komm, komm. Всичко разбира, да? Auf Wiedersehen. Ich habe meine Tasche verloren. Nehmen Sie Platz, alles gut. Приварихте. Не. Ma scusi signore, ma cosa succede? Signor? Ma signore, dovrebbe Oh, mamma, hai visto cosa succede? Cosa? Non sente, cosa? Ma no, io devo sedermi là e viene questo signore, ma che modo di trattare questo? Aber bitte, der Herr war vor Ihnen dran. Verstehen Sie? Абе, перещен, ама опера, бе, много бърза, бе. Перещен. Ена, разбран човек излезе. Като чу опера и... Друга бе културата на вас. При нас за опера и хтивар никой не прави. Това слай няма, бе, не. Ама не си. Я да ви раз. Работи. Гуд. Разиран, ja? И отваряй си очите да не ми удариш някой пъпчица. Was haben Sie gesagt? Абе, все приказките, сега ми внимавай. Scusi signore, ma io sono già in ritardo. Абе, остави човека да ме работи, бе. Mamma mia. Мама, айде при майка си. Слушай, после ще ми пострижеш врата с този бръснач. Утре, ако река да отида на опера я на театро, пак пари за бербера ли трябва да давам, бе? Все не разбирате, бе. Седни да ти покажа, бе. Седи се. А така, ще ми наведеш така врата. И така, е така. Разбирай, това е. Какво е, бе? Какво е, бе? Еви, като мърдаш, така е. Какво те прави? Дейде, що мърдаш? Карай. И онак без рани не може. И така е. Какво гледаш? Mamma, ha fatto la pipì? Sì. Oh mamma mia, ma cosa facciamo adesso? Oh, poveretto. Ей, да можеш сега да ми направиш една брадичка, остричка, като Наполеон. Ама не съм космат както трябва. Слушай, после ще ми разрошиш мустаците, да кабардясат, като италианския крал. Че то са спляскани мустаци на опера, оди ли са, бе, момче?
Виж как ситичко, крадеш. Ферштейн? Ja, alles verstehen. Alles verstehen. Знам аз, разбирам. На български разбрах. Кажи, разбрах. Разбрах. А, така, ще го научиш, ще гледай си работа. Ma cos'è bello Cicciolino, che bel musino, che bei orecchini, che bella. Sì, dammi un bacino, gioia. А, така, браво! Благодарим. Добре, хайде, дай там малко ресто. Чакай, бе, къде отиваш, бе? Пък е нервозен. Пак добре, че не ме закла. Само знае да скубят. Сърдит Петко праза му търбичка. Guten Tag, mein Herr. А, добър ден. Слушай, бе, видил Костя? Diese Fliege. А. 20 Mark. Ами той... 14 Mark. Ами той маниното. 10 Mark. 10 марк. 5 марк ми трябва. Oh, gut. Ein Moment. 5. Много манина, бе. Вие индийци ли сте? Индия. Ja. И тя индийка познах. Отива ли? Gut, mein Herr, sehr gut. Ето е Филмарк. Ама ще взема и той. Mein Herr, bitte, mein Herr. És mindegyik kislány megkapja azt a süteményt, amit legjobban szeret. Kinek tartál? Jó van, megkapod. Te is kapsz, semmi baj nem lesz. Айде бе, човек, от кога те чакам? Коя стая спира? Кажи му да даде ключа. Този хотел не е за нас. Що? Тук много ми харесва сладкарницата. Обичам да си пия кафето. Щом си решил да черпиш? Да. Dankeschön. Bitteschön. Като нашенската баница никъде няма. Darf ich mich zu Ihnen setzen? Ja, bitte. Dankeschön. Gyerekek, ide tessék nézni. Ez a bácsi, beteg bácsi. Egyetek. Na sowas! Feierkerl! Gyerekek? Айде да се обираме крушите. И ми харесва. Какво става? Ти ли направи нещо? Съм бе, брате, какво да я направя? Искам да мина пред нея. Най-много да се ми щипнал по задника, без да искам. Das ist ja allerhand. Man hat mich soeben gekniffen. Какво ми се перчиш, мач? Фанки би си честен! Mein Gott, was für ein Mensch. Земляк, какво се оклюмал? Бъде мъж. Какво толкова? Пък не беше лоша.
trabaje. Кога свари да седиш? А? Ева га. Стани бе, ко се закнесил. Стани бе. Данке. Вите. Вите. Данке. Вите. Пардон. Пардон. Данке. Епа! Я кажи това за какво е. Скрил. Скри. Жертиер. Добре, после ще ми кажеш. Ще прощаваш. Ай, момент. Данке. Данке, ама картинки няма. Аз знае да искат пари. И Булгар. Булгар, рекох, Булгар. Der Herr ist Bulgar. Я. О, и ти ли си тука? Ja, guten Abend. Nehmen Sie Ihren Platz, bitte. Знам какво хотела. Това музика ли? Нашата свирня не я давам за нищо. Да ти ревна с тебе, зелен листец, букво дърво, пале мила. Листец, зелен листец, букво дърво. Тук не се бе. Тя да й покажи, бе. И без любов на този свят пак не е добро. Ja, was wollen Sie denn schon wieder? Na sag! Also bitte, Ръстал съм мускалите, като съм сядал. Нема ръчка е, бе, че като ви кипни келя. Къде ма... Solche hergelaufene nach den Weibern wachen, da ich vor den... Аз за тая работа пари съм дал.
Комчо, я ми кажете на мен откъде да изляза, бе. Той дето му викат Хинаус. Какво му стана на това, бе? Опала! Ох, машалла! А да си виж живо здраво на майка си, на баща си. Ефенди! Ефенди! Булгар! Вас? Тото и гласа му на Ивнух, бе. Е така, бе. Стига, бе! Айде! Wenn sie euch zum Recht erzählen, die Hälse schnüren zu, die Hälse schnüren zu. Leicht und nur sei herrlich und leise, ihr verdammten Haremsmäuse, ohne verboten dürft euch Gott und der Jesusen, bringen sie euch in den Finger und verwaschen euren Tod. Сънувам ли тая дивотия? Пардон.